Tiszteli úr, következik egy percben. Благодаря ви, уважаеми господин председателю. Искам да се обърна към уважаемия комисар Пибалкс, защото тук се чува много пропаганда от страна на управляващата партия в България. Комисия парламентарна, оглавявана от коалиционния партньор на управляващите, националистите от Атака, излезе с доклад в българския парламент, в който се казва, че правителството филтрира информация, която е от подслушване, преди да я предостави на съда. В този доклад се казва, че правителството не опазва конфиденциална лична информация и тя излиза в медиите. В този доклад се казва, пак казвам, подготвен от българския парламент, че се нарушават основни права на българите в България, на живеещите в България, които са и европейски граждани. Това е нарушение на няколко европейски директиви. Това е нарушение на правата, на хартата на основните права. И аз мисля, че комисията от тук нататък няма как да не сравни българското законодателство и неговото прилагане с това, което се изисква за всички европейски граждани. Тук не става въпрос за пропаганда, не става въпрос за партийна кампания. Става въпрос за ясни факти и ние разчитаме, че комисията като пазител на договорите ще се запознае и ще вземе отношение по тях. Благодаря ви. Köszönöm szépen. Nagyon késő van, ne haragudjanak, nem tudok adni senkinek kék kártya jogot. Menjünk tovább. Következik Nainski képviselő úr másfél percben.